Здравейте! Вие сте с предаването Знание БГ от студиото в Русе. Обучението по програмиране ще бъде в фокуса на вниманието ни днес. Във време, в което високите технологии се развиват със скоростта на светлината, ще обърнем специално внимание на изграждането у учениците на ключови знания и умения, които могат да ги превърнат в дигитални специалисти и търсени професионалисти. Ето останалите акценти в днешното издание. Бактерицидни лампи в Русенско училище против COVID-19. Ученици реставрираха 80-годишни иконостаси. Учредиха Лео клуб в Русенско училище. Експозиция представя защитени видове растения и животни. Започваме с репортаж по актуалната тема, свързана с мерките в училищата против разпространението на коронавируса. Бактерицидни лампи използва Русенското основно училище Никола Обретенов, за да предпази възпитаниците си от COVID-19. Устройствата са закупени още в началото на новата учебна година и се прилагат след края на часовете, когато учениците са напуснали класните стаи. Вижте как се спазват в това учебно заведение въведените от Здравното и Образователното министерство инструкции за дезинфекция. Лампите са сертифицирани и с доказано благоприятно въздействие при унищожаването на бактерии, акари и други микроорганизми. Това са УВЦ лампи, които имат само помощно действие. Те се използват, когато вече стаята е дезинфекцирана, след като приключат учебните занятия. Лампите се включват, те са с таймер, за 10 секунди, през това време служителя да излезе от стаята, защото те трябва да работят без присъствието на хора и не трябва да има и цветя. Учените смятат, че те въздействат и върху унищожаване на коронавируса, макар че не е доказано. Лампите са на достъпна цена и за наше успокоение, за успокоение на родителите, смятам, че си изпълняват своята функция. С бактерицидните лампи се дезинфекцират общо 16 кабинета в училището, което има 340 възпитаници. От началото на годината до сега нямаме, слава Богу, случаи на дете болно от коронавирус, дано и така да остане. Спазваме всички мерки. Искам да кажа категорично, че училището е най-сигурната, най-дезинфекцираната среда в момента, дано децата да имат същите условия и в къщите си. Много съм радостен да кажа, че родителите са ни много добри партньори в това отношение. Всички проявяват разбиране. Никой по никакъв начин не саботира нито носенето на маски, нито дезинфекционните мероприятия. Самите те спазват дисциплината, не влизат в училище, имат достъп само до двора на училището, изпращат децата, спазват абсолютно всички разпоредени мерки, за което съм им много благодарен. Наред с използването на бактерицидните лампи, училището спазва строго целият протокол за дезинфекция. Всяка сутрин пред децата се провежда сутрешен филтър, при който се измерва температурата на децата, също така се прави контрол на маските, дезинфекцират се ръцете, а също така и външните обувки. Задължително мерим температурата и на персонала, на учителите, на непедагогическият персонал. Купили сме само сертифицирани препарати и дезинфекционни материали. Притеснението ми е, че твърде много средства отиват за тях. Прекалено много. Повече от 5200 лева заедно с помощните материали. От началото на учебната година до сега сме дали само за дезинфектанти, кошчета, хартия. Трудно ще издържим до края на годината. Въпреки голямото натоварване на училищния бюджет, до което води епидемичната обстановка, от учебното заведение са успели да извлекат и позитиви от принудителната ваканция, в която бяха заради разпространението на коронавируса. Преподаватели от училището са изрисували с приказни герои един от коридорите в сградата и са го превърнали в уютно място за отдих на децата.
Време за обещания в началото на предаването. Разговор за обучението по програмиране. Повод да отправим покана към нашите събеседници е школата към училищната академия Телерик, която отваря врати в Русе. Повече за това към учениците, от кои класове ще бъде насочена тя и за темата, по която ще се обучават, сега ще научим от преподавателя Сюзан Фаимова. Поканили сме и две момичета с интерес към програмирането. Това са деветокласничката Никол Георгиева и десетокласничката Мария Кирилова. Здравейте и добре дошли. Здравейте. Госпожо Фаимова, да започнем разговора с вас. От кога съществува Академия Телерик? Защо през последните години стана толкова популярна? От какво е провокиран интереса както на учениците, така и на родителите към обучението в нея? Училищна Телерик Академия е национална образователна програма на фондация Телерик Академия, като подготвя ученици от 1 до 12 клас за професиите на дигиталното бъдеще. Това е една от най-мащабните инициативи за безплатно обучение по програмиране и дигитални науки. Има школи в над 30 града в България. В Русе това е първата школа, която ще бъде открита. Кога реално ще заработи школата в Русе? В началото на месец ноември започваме. Как ще бъдат подбирани учениците, които ще се обучават при вас? Ще преминават ли през някакъв тест? Да. Учениците кандидатстваха през сайта на академията и също там онлайн те попълват входен тест. И в зависимост от резултата, който са показали, класираме 26 ученици за участие в групата. В каква възрастова група ще бъдат тези ученици? Групата, която в Русе ще бъде открита, е разработка на игри за ученици от 8 до 12 клас. Тук е момента да включим в разговора и другите ни събеседнички. Това са Мария и Никол. Вие сте възпитанички на Русенската математическа гимназия, където госпожа Фаимова е старши учител по програмиране, т.е. по информатика и информационни технологии. Кажете ни, от кога датира вашият интерес към програмирането? Лично на мен интереса ми датира още от първи клас. Между 6-7 годишна възраст записах се първоначално в няколко школи, участвала съм в състезания и много се радвам наистина, че записах програмиране, защото това е един начин, по който аз мога да изразя таланта си и това е едно мое любимо не само хобби, но и може би професия за бъдеще. Пожелавам ти го, Никол, при теб. Започнах от първи клас да се занимавам, да участвам по състезания, да вземам призови места. Това адски много ми хареса и реших така да продължа в бъдеще и да се занимавам с информационни и информатика. Както вече стана ясно, участвали сте в редица състезания. С какво се представихте на тези състезания и всъщност кои са така признанията, които получихте, с които се гордеете най-много? Наградите, призовете? Аз лично с всички се гордя адски много, защото съм положила много усилия, много труд и много емоции и се запознах с много нови хора. И това беше нещо много за мен. Но най-много ми хареса международния конкурс МИТЕ, който зае така голяма част от сърцето ми и беше много важно за мен. Редовно възпитаниците на Русенската математическа гимназия се представят отлично точно на този конкурс. Не веднъж и два пъти сме отразявали вашите успехи. Мария, при теб? Честно казано, за мен най-голямата награда и най-хубавото състезание наистина е МИТЕ, но освен това и русенските състезания и международните са доста голямо признание, дори да се квалифицираш за тях. Вече за световни състезания само човек може да се мечтае. Лично съм участвала и мога да кажа, че това е чувство, което трябва да се изпита. И може би най-голямата награда накрая е оценката, която сам си даваш на себе си. Това, че си доволен от това, което си постигнал, защото ако не си доволен, ти просто нямаш мотивацията след това. Трябва винаги да си доволен от това, което си направил, защото това си ти, което си постигнал е уникално. Да кажем за нашите зрители, които не знаят какво означава абревиатурата МИТЕ. МИТЕ е международен IT конкурс, който първо има кръг в държавата, държавен кръг, след което има и национален характер и след това световен, мисля, че участват хора от Казахстан, Русия, България,
Не спомням, имаше много други държави, наистина и е голяма конкуренцията и е силна при това. И за това всяка една спечелена награда на него е изключително престижна, нали така? Кажете ни повече за проектите, с които сте се представили на тези състезания, ако от тях така си харесвате най-много и са най-прагматични, могат да бъдат приложени в нашето ежедневие? Ами, проекта, който аз лично направих, беше сайт за обучение на деца, които нямат възможност толкова много родители да занимават лично с тях, защото в днешно време света е много забързан, родителите наистина нямат тази физическа и психическа основа, на която да стъпят, че да помогнат на децата. Затова моя сайт има за цел чрез програмирането аз да помагам на деца сами да упражняват наученото и да го осмислят чрез различни примери от изкуството, в частност танците. Съществува ли вече този сайт? Могат ли да го ползват хората, които имат интерес към него? Да, той излиза на първите места, когато напишем иновативна образователна геометрия, който иска, разбира се, може да влезе, да види, да поразгледа, има различни игри и много интересни неща. Чудесно. Никол, твоята разработка, която харесваш най-много? Моят проект е математика в фотографията. Не случайно, поради причината, че съм голям фен на фотографията. Исках да науча още нещо, което не знам, което да го освоя, за да мога да приложа наученото. И съм създала този проект, за да могат и хора като мен, които искат да знаят повече, да научат нещо ново и нещо забавно. Това е тема, която не е реализирана до сега. Нещо различно сред другите участници. Заради това реших точно нея да избера. Звучи наистина много интересно пресечните точки между математиката и изкуството, като да. Фотографията. Какви са очакванията ви по отношение на обучението в школата? Да затвърдите вече знанията и уменията, които имате, или да натрупате по-скоро нови? Ами, човек никога не се ражда научен. Човек се ражда, за да надгражда върху себе си. Единственото нещо, което може би не очаквам от школата, е да... Не знам, може би искам да надградя знанията си, но и да имам повече самочувствие, че знам вече доста и достатъчно, че да мога да се изградя като професионален програмист. Никол, твоите очаквания? Ами да сложа основите на знанията си за игрите и за разработката им. И това са очакванията ми, да надграждам и аз. Да. Госпожо Фимова, да се върнем към вас. Кажете ни, завършилите школата ще получат ли сертификат или документ и ако да, съответно той къде ще бъде признат? Да. Всички успешно завършили обучението ще получат сертификат от Телерик Академия, който е високо признат навсякъде. Вие преподавате информатика и информационни технологии вече от 20 години в математическата гимназия. Също така сте преподавател и в Центъра за ученическо, техническо и научно творчество. Трудно ли е да догонвате скоростта, с която се развиват високите технологии? Случвало ли ви се вашите възпитаници да ви изпреварят с една крачка напред в това отношение? Да, на моменти ми е трудно. Имам ученици, които ме изпреварват, но аз съм много щастлива от този факт и много се гордея с тях. Това е чудесно. Доскоро програмирането като че ли беше запазена територия за мъже, но факта, че днес сте довели в студиото с вас две момичета, означава, че този модел като че ли вече се пропуква. Така ли е? Какви са вашите впечатления? Така е. В първите години, когато организирах школи за извънкласно обучение, голяма част от участниците бяха момчета. Имах 2-3 момичета. Но в последните няколко години тази тенденция се промени. Аз имам повече момичета и само 2-3 момчета в групите. Това е много интересно като тенденция. Да. И тъй като вече сме в края на нашия разговор, предлагам да завършим с вас, момичета, и с това къде се виждате след десетина години. В каква сфера да работите? С каква професионална реализация? Ами, 10 години са доста. Предполагам, че понеже IT технологиите са много бързо развиващи се и бих се надявала да съм в някоя голяма IT компания с много бъдещи проекти, които да съм реализирала, които да съм горда с тях и какво знам. Мария, твоите мечти?
Ами аз се надявам първо да вляза в добър университет, който да ми даде нужните знания и да ми надгради по-скоро знанията. И след това искам наистина силно да работя това, което най-ми харесва и като ставам сутрин да ставам с мисълта, че отивам да правя нещо, което ме кара да се чувствам себе си. Аз ви благодаря, че бяхте наши гости. Пожелавам ви успех в реализирането на мечтите и успех на новата школа към Академия Телерик в Русе. Благодаря. И от света на високите технологии се пренасяме в този на занаятите. Преподавател по дизайн и ученици от гимназията по дървообработване в Русе реставрираха стари иконостаси от храма Света Троица, които са били в лошо състояние. Работата им продължи 2 години в работилницата на училището, която е единственото място в Северна България за реставрация на църковни пана с дърворезба. Двата иконостаса, украсени с богата дърворезба, са изработени от майстори през далечната 1942 година в сегашната гимназия по дървообработване, тогава Столарско училище. Намирали са се в олтара на Параклиса към катедралния храм Света Троица в Русе, но с времето са се увредили и са били проядени от дървояди. В тая част, тая върхушка, която е горе, нали, беше с доста повреди. Липсваше единия грифон, липсваха части от кръста, някъде бяха обгорели. Изобщо имаше така доста детайли, които трябваше да бъдат отново изработени. В ръцете на преподавателя по дизайн Румен Иванов, който е учил и дърворезба, и с помощта на ученици от специалността интериорен дизайн, иконостасите получават втори живот на същото място, където са били изработени. Финна е работата. Трябва да се внимава, защото е все пак стар материал. Трябва да се отнасяме доста внимателно с него. Усещането е доста приятно. Нещо толкова стало да се реставрира. С самата повърхност на обработка, с самото лакиране. След тая консервация, бих казал, че могат така доста години да изкарат. От Русенска митрополия години наред възлагат на преподаватели и ученици от гимназията по дървообработване да реставрират ценни църковни предмети. Да помогнем ние на училището, като им дадем да ги реставрират, а те да помогнат на нас, когато видим плода на техния труд, възвръщането на първоначалното състояние на иконостасите, така като ги погледнем сега и като се спомняме какви бяха преди 2 години и половина, разликата е огромна. Това състояние, което ще радва и християните, и всички, които ще почитат иконите, които ще бъдат поставени на тях. В Русенската гимназия по дървообработване и вътрешна архитектура в момента няма специалност дърворезба заради слабия интерес. Идеята на ръководството е да провокират интереса на учениците към тази професия. С такива инициативи, като реставрация на такива ценни предмети, иконостаси и друг вид мебели, които все още можем да си позволим заради ценните преподаватели, които имаме в училище. Полека-лека, чрез кръжочна форма, моята идея е да възродя тази ценна професия, дърворезба и реставрация на стилна мебел също. Училището притежава оборудвана работилница, която е единствена в Северна България за реставрация на предмети и мебели с дърворезба. И в следващия ни репортаж ще ви разкажем за ученици, които са се посветили на благородна кауза. Това са 15 възпитаници на основното училище Иван Вазов в Русе. Те учредиха Алфа Лео клуб и станаха част от голямото Лайонс семейство. Вдъхновени от идеята да бъдат полезни и да правят добро, 15 момичета и момчета на възраст от 12 до 18 години се включиха в новоучредения Лео клуб. Аз искам да участвам в този клуб, защото много обичам да помагам на природата, животните и хората и това е огромна чест за мен. Лео движението развива лидерските умения и качества на младите хора. Дава им възможност да градят и възпитават в себе си и у връзниците си принципите на доброто, съпричастността и уважението. Клуб Лео в училище Иван Вазов беше учреден на специална церемония, на която младите лъвчета получиха сертификати. В бъдещите си дейности те ще бъдат напътствани от своите ментори, дамите от Лайонс клуб Русе Сексагинта Приста.
Това е новото начало, което ще даде пример на много подрастващи да бъдат по-вдъхновени, да бъдат по-пълноценни като граждани, да се развиват с идеите си и да ги изпълняват, да бъдат насочени към много благотворителни каузи, да бъдат насочени към околната среда. Своята подкрепа за работата на Лео клуба заяви и кметът на Русе Пенчо Милков. Той насърчи малките доброволци да преследват целите си. Когато решиш да направиш добро, много по-силен си, когато го правиш с приятели, когато се съберете заедно. А дали си добър човек, се измерва много простичко. Дали когато останеш сам, си мислиш какво можеш да направиш за другите хора, а не просто за себе си. И затова ви пожелавам да бъдете силни и смели, заедно да мислите какво можете да направите за другите хора, за града, който обичаме, за нашата родина България. Младите Лайънс последователи си избраха и свои лидери. Първият президент на Лео клуба стана шестокласничката Ивайла Михайлова. За да бъдеш президент, трябва да си коректен, да поддържаш групата събрана и да не се разделят. За секретар на Лео клуба беше избрана петокласничката Моника Пенева. Освен че ще отговаря за документацията, тя ще помага и за реализирането на благотворителните каузи. Ще бъдат различни, но с добра цел. Ще бъдат забавни, интересни и за мен е чест да бъда в този клуб. Малките лъвчета вече осъществиха своята първа благотворителна инициатива. Тя беше в лесопарк Липник и премина под наслов «Нашият лесопарк – екологично място за туризъм и отмора». Засадихме дървета, почистихме една малка част от самия лесопарк. Всъщност тази инициатива беше свързана точно с това, че трябваше по някакъв начин да покажем на русенската общественост, че ние сме готови да учредим с много радост и желание този клуб. Клуб Лео в училище Иван Вазов ще продължи традициите на първата детска Лайънс организация в Руса, която е била създадена преди 20 години. В края на днешното предаване ще поставим началото на новата ни съвместна рубрика с Екомузея в Русе. В нея ще ви предложим интересни факти за богатия животински свят, който е представен в експозициите на музея. Наш гид ще бъде зоологът Венцеслав Петков. Започваме с една изключително актуална тема – за редките и защитени видове растения и животни. Здравейте и добре дошли в Екомузей с аквариум в Русе. Днес ще ви представя най-новата ни експозиция, която направихме съвсем скоро. Тя се казва «Природа в риск». Тя е интерактивна, доста нетрадиционна, доста различна от приетите изложби, които се правят в музейна среда. С нея обаче искаме да ви разкажем една толкова нетрадиционна и тема. Това е темата за търговията с редки и застрашени видове животни и растения. Така наречената конвенция CITES. В изложбата сме показали над 50 екземпляра, животни и предмети, които всъщност са част от фондовете не само на Екомузея, а и на другите фондове на Регионалния исторически музей в Русе, на отдел етнография, на отдел нова и най-нова история. Какво всъщност разказваме в тази изложба? Разказваме за това, че животинските и растителните видове на Земята съществуват въпреки нас, но за съжаление с нас имат проблем. Някои от тях са толкова интересни и различни, че карат хората да ги имат. Създават в тях усещането за това, че задължително трябва да ги притежават. Тук всъщност възниква и проблема. И този проблем е с това, че при притежаването на тези животни води до това, че техните популации, разбирайте количеството от тези животни в дивата природа, намалява. Намалява, защото животните не са еволюирали така, че да могат да се размножават с такава скорост, с каквато ние ги унищожаваме или пък в такива условия, каквито ние им предоставяме. Ще ви обърнем внимание на няколко по-интересни експоната. На централно място в експозицията сме показали как хората използват една част от животното, за да представлява някаква друга фигура, която да е ценна, която да показва статус в неговото бюро, например. Влизат в офиса на един човек и на неговото бюро има, представете си, следното нещо. Коруба от костенурка. Костенурката
горната част на костенурката, това е корубата, обърната наобратно и направена като купа. Това на някои хора много им харесва. И това на някои хора показва, че те имат отношение към природата. Но оставям на вас извода да видите какво е това отношение. Другия много интересен наш експонат е жив. И всъщност проблема на този експонат, проблема за Европа и въобще за другата част на света, освен там, където живее, е, че е жив. Знаете, в зоомагазините в Европа се продават едни малки сладки костенурки, които са изключително евтини и са много манички, когато ги купувате. Това са така наречените червенобузи костенурки. Любими подаръци между семейства за деца, защото са евтини, лесни за отглеждане и до там. Хората не знаят нищо за тях, а трябва да знаят, че тези животни стават големи, живеят по 25-30 години и малките сладки дечица, които са получили този подарък, вече са млади мъже и жени, които вече имат съответно своите семейства, но 5 години в най-добрия случай по-късно, те вече нямат отношение към тази малка сладка костенурка, която е станала с размери по-голяма дори от нашите блатни костенурки, които се срещат в Европа и в България. Хората, за да бъдат добри, ги пускат в природата, за да не се мъчат в аквариумите, в които ги отглеждат. Ние показваме такъв екземпляр при нас и можете да го видите. Освен това, в Екомузей с аквариум има център за преразпределение на домашни любимци и тук ние приемаме такива костенурки, които вече не искате да отглеждате в домовете си и вместо да ги пускате в природата, ги дайте при нас. Ние ги подаряваме на други хора, които искат временно да ги отглеждат. Така приключва днешната ни среща. До следващия път, в който ще ви разкажа за един много интересен гълъб. Казва се гривяк. Разделяме се с пожеланието за успешен ден и до нови срещи.